Хора, аз съм Monkey Hero и днес снимам в Just Play BG. Това е Николай Петров, който е мега нахалня. На шега. Да. Отиваме на Warp Event Survival. Това е мега як. Рече. Сега Николай Петров сложи рез. Не мога да ви покажа кой има в честовете. Да. Ето, това е. Това е отивам на Warp Free. Набързо ще ви покажа. Ето Warp Free. Warp Free дава Iron Sword. Да. И отиваме на Warp Jump. Вижте, това е джампа на Гар. Да. Тук няма флай. Да. Ето къде е. И от другата страна е Warp. Да. И отиваме на Warp SG. Ако искате да играете, трябва да... ако искате да играете, кажете на Николай Петров. Ето къде е арената. Survival Games. Ако някой не знае как се играе, пускай Николай Петров да покажем как се играе. Готово. След 10 секунди почваме. Да. Да. Мега яката игра. Ама не арената и някакви други неща. Айде, ще почваме ли? Как? На сега знам. Айде. Кой остана? Чакай малко, чакай, Николай, чакай, бе. Стоп! Махай след мене. Кил на вана. Мега важно. Аре, Warp. Направо почвате тук скачате. Почвате тук да копаете. Тук са ви направили като мина. И ви тръгвате. Да. Ще. Тук. Ето къде съм полшунките. И от мен, и това беше от мен. Чао, YouTube!